Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме един начин за повишаване остротата на снимката, използвайки маска. Така, започваме урока, дублираме слоя, Ctrl плюс G, Ctrl плюс G, прилагаме филтъра High Pass, настройваме го, примерно. За тази снимка това значение този радиус е прекрасен, но заради учебната цел ще повиша малко радиуса. Така, този слой го слагаме в режим Overlay. Ще увеличим изображението на 100%. За целта е достатъчно два пъти да кликнем върху лупата с лявото копче на мишката. Виждате колко рязка стана фотографията. Личи си. Но освен върху там, където желаеме да се приложи този филтър, върху, да речеме, върху косата, върху веждите, окото, брадата на момчето, този филтър изкара и неприятни артефакти върху кожата. Ефект, виждате, ефект, който не желаеме. Камо ли ако е дамско лицето тук, чиста лудост е да правиме рязка и остра кожата на лицето й. Затова какво ще направим? Ще направим така, че чрез маска да приложим този филтър само върху участъците, които ни трябват. Методът е изключително фин, изключително майсторски. За тези, които искат да кандидатстват за някаква работа, свързана с Photoshop, със сигурност, прилагайки този метод, ще впечатлят евентуалния работодател. Така, за сега изключваме този слой, оставяме активен долния, правим едно копие. Image, Duplication. Програмата автоматично го именува по този начин. Името на нашата снимка, копи и го отваря в нов прозорец. Ето го. Преминаваме в цветовото пространство SMIC. Сега дали да обедини двата слоя или да не ги обединява, натискаме да не ги обединява, тук ни показва, че някаква грешка има, което в случая нас въобще не ни касае. Даваме си ОК. Отиваме в каналите, преглеждаме каналите. Синьо, пурпурно, жълто, черно. Вижда се, че черното е канала, който ни трябва. Тук има най-добър контраст между кожата на лицето и косата, веждите, всичко, което, значи има най-добър контраст между това, което трябва да изостриме и това, което не трябва да пипаме. Така, връщаме се в изходното ни в началната ни фотография. Активираме вече този слой. Създаваме му маска. И сега, върху тази маска ще сложим черния канал от копието ни. Какво правиме? Image, Apply Image, източник. Източник е копието ни. Канала черния. В нормален режим 100%. Натискаме Alt, кликваме върху маската. Ето я. Сега, филтъра, маската ще пропусне в момента, значи светлите петна на картинката са участъците, където филтъра ще работи. Което означава, че ако така оставиме маската, рязкостта ще се приложи върху кожата на лицето. С една дума, точно там, където не искаме да се прилага. Затова Ctrl-I ще инвентираме изображението и сега вече светлите участъци, които виждаме,
са там, където филтъра ще сработи. Те са точно тези, които ни трябват. Косата, очите, веждите. Виждате, точно където ни трябва. Връщаме се в изображението. Да видим, да сравниме. Ще кликна два пъти тук за 100%. Даже още малко ще увелича, за да прецениме какво сме направили. Без филтъра, с филтъра. Виждате колко финно изострянето се е получило само там, където ни трябва. Така, без филтър, с филтър. Без да се засяга и грам кожата по лицето. Виждате. Това беше, приятели. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи.